Точно 30. 30? Май, вие не можете да смятате. Иначе, щяхте да знаете, че 3 по 7 прави 21. Може да прави 21, но може да прави 30. Господине, вие май
Не сте от нашия свят. Иначе, щяхте да знаете, че тук и сега 2 по 2 винаги прави 4. От коя приказка идвате? От тази, дето свършва щастливо. Че те всички свършва щастливо. Значи приказката, която ще разкажем сега, също ще свърши щастливо. По-добре разкажете на мама и тато. Ние, децата, много добре знаем как свършват всички приказки. Нали, Виктория? Вярно. Само, че те са много заети. Аз спешно трябва да свърша нещо. Моля. Нека да отгадна. Вие сте художник? До тук добре. Искате нещо да нарисувате? Трябва да ми помогнеш, млада госпожица. Вела, аз как да ви наричам? Чакайте. Ще се опитам да отгадна. Вие сте господин... Господин? Господин Оливиер? Добре, нека за теб бъда господин Моливиер. С какво мога да ви помогна? Значи си съгласна? Добре, слушай. Тук всеки сантиметър творчето пред нас готова в стари вещи, задъхва се, улукат. И купища от кал затрупват стръкчета рай грас. Кой знае как поникнали буклука тука? Опушените зидове умират в сивота. И мравчици по тях неща да лазят даже. Слънчицето знае тук какво е самота. Време е палитрата каквото може да покаже. Тя може всичко криво да изправи. Посяка да обуе в новички обувки. В пустинята навред да цъфнат портокали. Леда да стопли с огнени милувки. Господине, хайде да превърнем това творче в картината на царската принцеса. Ти си на ход, млада госпожица. Чуваш ли, Виктория? Една мечта на пътя да се сбъдне. Веднага да започнем, господине. Добре, дете. Това е твоята палитра, златна. Не като цвят, като вълшебство. Свод ще изрисувам, а на него птички. От тук ще се влиза в палата. Стражи близо ще поставим 6. Там пък под липите ще направим беседка. Принцесата ще слуша птиците с една съседка. Право съм аз, покрива да отцветя в червено, а дървените пейки нека са в зелено. Каква се мотка тук тази цетка? Не я захвърляйте. Гнезденце в клоните на крена. От нея аз веднага ще направя. Сини гриецата си ще бъдат в него. Стелчица да го закрепя в конака здраво. А тук придворният поет ще напише своя гълъбов сонет. Дете, какво на сивата стена да нарисувам? Разбира се, творете. Сплет от бели рози или лавите менуги. Чудо тук и шапката му с 5 звънчета. А свирачът там, той неотменно своята свирка ще надува. Каляската забравихме. За нея кочияшът. Поставя на колете златно на метал. Покланя се вижливо. Крачки прави пажът. Принцесата се качва на второто стъпало. Каляската поема своя път направо сред дъхави ливя и слънчеви поля. Избухва есента в жълто и кафява. Виж! На кулата се венца разпознаме. Обичам тази думичка вълшебство. Тя може пътя ни напред да очерта. От той голямо нищо да направи нещо и някак да научи човека да мечтае. Тя може всичко криво да изправи. Посяка да обуе в новички обувки. Постигната навред да цъфнат портокали. Нека да стопли с огнени милувки. Не! Да! Какво беше това? Бързо, господине! Елате да се скрием! Не! Да! Уф! Пак започват! Още сутринта! Не! Но, Марк, защо? И още питаш, защо? Да, Марк, питам те. Защо изхвърляш съкровищата ми през прозорец? Защото ако не изхвърля съкровищата ти през прозореца, за мен няма да остане място и ще се наложи аз да скоча долу. Не мога да те разбера, Марк. Нима искаш да живеем в бедност? Не, аз не мога да те разбера. Моля те, кажи ми, наистина ли ти трябва 37 възглавници в тази малка стая? Вече са 36, Марк. Да, вече са 36.
Ах, колко е страшно! Само 36 възглавници, само 73 одеяла, само 29 тенджи, 42 тигана, 64 сервиза с общо над 500 супници, кубички, солници и прочие. Само 104 лъжици и още толкова вилици. Само 19 миксера. Каква е миксер, ма? Съседката ми каза, че са пуснали на пазара нови отлични миксери. За жълти ръкохватки. Такъв няма! Не! Това е лудост! А да са пуснали на пазара нов съпруг? Високо 2,30. С едно зелено и едно кафяво око и дебела пачка пари в джоба, такъв също нямаш! Без да обиждаш, аз съм честна и благочестива жена. А ти си просто един неблагодарник. Разхищаваш съкровищата ни с лека ръка. Сипваш делото, на което съм посветила живота си. Но, скъпа! Не можеш да изкупиш всичките магазини с всичките цънцърбръци в тях и с продавачките барабар! Кой ти каза, ма? За кого мислиш, че си се оженил? Но за какво ти е това, за Бога? Не виждаш ли, че вещите затрупаха къщата ни и за да си прочета вестник трябва да се кача на Полилея? Въздух не остана вече! Нищо не разбираш. Марк, ти изобщо не знаеш как да живееш. Нима искаш да бъдем като просеците, да бъркаме с пръсти в лютеницата и в шерпи да сърбаме супа! Вече не издържам! Ще полудея! Марк, за последен път те питам. Какво избираш? Мен или вързопченцата си? Моля, моля, без ултиматуми. Излизам. Отивам на пазар. Ще купя миксера. Като се върна да си се поправил. Господи, какво ми дойде до главата? Трябва да се взема в ръце, да помисля. Това е лудост. Да не би да се заразила с някой нов мутирал бацил. Или пък е започнала Третата световна война. И това е тайното оръжие на враговете ни. Може би ни наблюдават сега от някъде. С скрита камера. Или с сателит. И се кискат в шепите си. Хай! Какво си въобразявате? Няма да се поддадем на провокацията. Мислите, че няма да я излекувам? Ха! Че медицината ни е първобитна, а ние сме някакви диваци? Ха! Да ние сме държава с минало. История славяно-българска е била написана тук. Ха! Боже, какъв абсурд. Как можа баш моята да прихване? Има нещо. Има нещо гнило. Нещо невидимо. Властно и всепоглъщащо нещо таинствено и страстно с много очи и капала, което вманячава, разбърква мозъка и побърква. Не. Истинският враг не се показва на светло. Истинският враг се крие. Истинският враг е Марк. Маркльошницата.
госпожице, все пак не сме в война, за всяка бъркотия има оправия! Това е война! Това е най-жестоката война в мирно време! Каква война? Какво говорите? Това е просто... Помощ! Помощ! Моля ви, помогнете! Помощ! Помощ! Моля ви! За помощ! Помощ! Какво се е случило? Господине, Третата световна война започна! Падат възглавници като бомби, титани като снаряди, обстрелват ни жилици и лъжици! Война? По радиото ли съобщиха? Кой кого е нападнал? Кой с кого се е съюзил? Бомби! Бързо, да се скрие в бункера! Всъщност, къде е бункера? Чакайте малко, какъв бункер? Нямаме нужда от бункер за сега! Да! Господине, виждам, че идвате отдалеч. Знаете ли дали целият свят се е заразил с маркльошницата? Или този вирус дебне само в нашето дворче? Маркльошницата. Да, маркльошницата. Нищо не разбирам. Ще се опитам да обясня. Аз съм Бела. Майка ми се казва Марк. Оттам маркльошница. Госпожица, поемете си дълбоко въздух. Съберете си мислите и кажете най-сетне. Избухна ли Третата световна война или не? Господина, не знам кой сте, ако можете помогнете. Приятно ми е. Моливиер, придворен художник. Работя на щат към дворци и дворчета. Затова съм придворен. А вие кой сте? Нима не сте чували за господин Тортинет? Не! Нищо страшно няма. Няма място в истинска шернове за свободния дух на господин Тортинет. Всичко скъпо мое нося се с мен и на стотинетка едничко простене. На колено си столова кръка си сложа, живота в ръка не е толкова сложен. Къпища сериозно мечтава се пърса, било телевизор, всичко да знам. А пътят е пълен с шуми забавки, за всеки завой виждам нови порядки. Приятели имам по целия свят, където искам отивам и той да е град. За кой пътувам сам и нямам караван. Ако виж се запали, ще гори като слава. И знайте ви, без всякаква съм, аз съм просто събирач. Изречения. Да ми липсва нещо, не е за Бога. За себе си аз нямам никаква тревога. Стига ми да съм облъкнат без топлинки, да ръката ми да падна без снежинки. Не! Бързо, господине! Елате да се скрием, мама ще поиска да купи и вас! Мен? Защо? Дали ви разказах за маркльошницата? Ето това е то! Аха, започвам да разбирам. Ох! Пуснали се на пазара нова серия машинки за постригване! Това вече ще ме довърши! Не мога да чакам до утре! Трябва да ги имам още днес! Гробищата ми! Какво са направили с вас? Как само са ви излъчвали? Мама, ей сегичка ще се върне и ще ви прибере обратно в холодно топло!
И тук същата опера. Госпожата няма да е щастлива, ако не купи целия свят. Господине, знаете ли дали има лек срещу тази болест? Има лек. Само, че госпожата иска ли да бъде излекувана? Не струва ми се. Тя така се е вманячила. Тогава лек няма. И аз с нищо не мога да помогна. Но вие сте били по целия свят. Трябва да знаете някакъв изход. Дете, питаш ме дали можеш да накараш някого на сила да бъде свободен? Да! Не можеш. Кой сам е избрал да бъде робот? Да бъде в себе робот? Марклошницата. Марклошницата. Веднъж пътувахме в Тихия океан с кораба страшни. Една нощ ни застигна буря и разби кораба. На бледата лунна светлина виждах как останалите пътници се опитваха да спасят любимите си вещи. Единият чувал с книги. Другият телевизора си. Добър вечер. Днес в Тихия океан потъна корабът страшно. А една госпожа не искаше да се раздели с шебната си машина. Единствено аз останах жив. Защото се опитвах да спася само живота си. Другите бяха повлечени на дъното от другите си вещи. Робите потънаха със собствените си вериги. На призрачния фон виждах как вещите приличаха на огромни чудовища, които като лами поглъщаха създателите си. Купува той къща, даже и две, мисли за спалня, за ново бебе. Всеки ден чисти прозорци пот. Такъв е животът на този народ. Кула си купува, даже и три, нощем обаче не може да спи. Все му се струва, че оня слепец е някой изтечен, маскиран къдец. Купува и трупа, купува и трупа. Защо? Така да има. По никаква друга причина. Защо му е друга причина? Най-важно е всичко да има. И вместо вселенски цар господар, вместо вселенски цар господар, става на своите имоти пада. Господине, а може би някой открил ваксина срещу тази болест? Трябва да го питам личния си лекар. Може, но по-добре си купи тортинек. Пътувай, обичай, мечтай! Да, купи си тортинек. Но господине, страх ме. Така ми се иска да останете. В градината виждам плевела и го откъсвам с ръка. А тази маклошница ни я виждам, ни с ръка мога да я пипна. Аз съм пътешественик, млада госпожице. Разбрал съм, че мърклошницата най-много от всичко мрази хората, които пътуват. Тя е като бурен, който расте в застояли платисти места и само магарата да се хранят с нея. Но преди да ида, искам да ти подаря това момче. Виж.
Всяка вещ е като това балонче. Носи го винаги и помни. Имаше балонче, а сега го няма. Имаше балонче, а сега го няма. А сега ми покажете път към морето. От тук, господине! Ние все пак да потърсим личния ми лекар. Какво не става, бе, човек? Хората правят планове, уреждат си живота. Той тръгнал да припада. Остави ме, Марк! Всичко щеше да бъде наред, ако този супник не беше пречил толкова много на лявата ми плешка. И какво за Бога прави тук, тази тава? Не ща да спя върху тавата и наличието на 36 възглавници. Марк, 2 възглавници липсват. Видях и си изхвърлил през прозореца, идиот такъв. Любима! Даже още 20 не изхвърля, пак ще имаш предостатъчно! Безобразие! Рода безумените, до кога ще те търпя? Господи! Сега пък трябва да се преборвам с неговия нихилизъм, негативизъм и дебелоочие. С какво ще, Боже, свършваш мене? Дето цял живот събирам като трудолюбива мравчица и градя сламка по сламка семейното гнезденце. Фалшиво беш! По-добре повикай оплаквачките. Да почива в мир 34-та възглавница на госпожа Марк. Амин. Ма какво правиш? Садист! Боже, останаха само 33. Мисля даже, че 32 е по-нормална цифра от 33. Марк, престани! Следващото нещо, което ще излети през прозореца, си ти! Аз съм само една слаба жена! Не мога да те превъзпитам! Не мога да те хвърля през прозореца! Но мога да те осъдя за едрохулиганство и за издевателство над личните ми съкровища! Стига си крещяла! По-добре, помисли какво ще ядем. Слез с двора, наклади си огън и си препечи филийки! Ама защо в двора? Дали имаме 14 скари? Толкова са красиви и нови! Марк, нима си ги купила, за да ги гледаш? Във всеки случай не съм ги купила да ги цапаш и да ги повреждаш! Щом не мога да си препека филийки с тях, не заслужават да вземат мястото, където аз мога спокойно да си чета вестник. Старата ми! Слушай! Купила съм ги! Да ги подаря на Бела, когато се ожени! Тя ще се ожени след 10 години! 10 години ли ще трупаш скари? Щом се налага! Няма да стане. Ето сега вече ще има място и за другия ви крак. Искаш война? Добре. Имаш я войната. Грей! Съдията. Само съдията ще те вразуми. Откак се помня, все на ум ме учат. Как щастлив да бъда, как да се обличам, дума си как да подредя и как да мисля, какви коли да карам, да не се залисвам. Раз, два, три и... На всичко ти я слагам кръст, аз
видим колко ще получа. Животът ни е древен, като камъчета на запалки. И уж високи мисли носим, а сме толкова малки. Абе, раз, два, три! На всичко друга само кръст, аз слагам кръст, след любвите ще ти на малкия си ръст. Да, на всичко друга слагам кръст, на всичко друга слагам кръст, аз слагам кръст, след любвите ще ти на малкия си ръст. Да, на всичко друга слагам кръст, на всичко друга слагам кръст, аз слагам кръст, след любвите ще ти на малкия си ръст. Да, на всичко друга слагам кръст. От тук, докторе! Да! Значи, това е макияжницата. Не. Това е. И не само това, докторе. Но те са съвсем нови. Зъбите им са здрави. Не страдат от гнойна ангина. Само малко са изцапани скаут. Бих казал, че това е редовна войска, която може да влезе в бой. Доволен съм! Тоест, как така сте доволен, докторе? Та тази войска е победила още преди да влезла в бой. А не трябва да е така! Жалко! Такава прекрасна войска, а искат да не победи. И на кого му е хрумвало да ги цапа скаут? Но, докторе, мъркрошницата не бива да взима повече жертви. Знаете ли как да излекувам мама и да накарам да не купува повече вещи? Дълго 20. Да не купува. Вие в кой свят живеете, госпожице? Не вече да не купува. Да купува само това, което ще й служи. А тя иска да купи всичките магазини с продавачките барабани. Да не купува, казвате. Добре, сами си го изпросихте. Сами сипете отгоре си каут. Ще предпиша от тези хапчета. От тези по 2 хапчета 3 пъти на ден. Без паричи, като няма пари, с какво ще купувам? От тези хапчета по 3-4 пъти на ден. Икономическа криза, средно производство, закриват се пазари. Като няма нищо в магазините, какво ще купува? Това си още може да купувате през един час по една суха ножичка. Безработица, много важно! 250 лева. Докторе! На някого друг предписвали ли сте подобни лекарства? Естествено! Действат безотказно! Така ще съсипете цялата държава! Ще умрем от глад. Чудни хора! Нали не искахте да купувате? От какво сте недоволни? Хапчета, чиста работа, никакъв каут! Докторе! Вие сте мошенник! Какво говорите? Не можете ли да си представите величествената картина? Крахът на икономиката, замирането на търговията, затварянето на пазари, закриването на битаците, попълнена система. Доктор Каут ще изчисти света от всички спекуланти и мошенници. Доктор Каут за свят без Каут. Ето моят девиз. Само си представете! Хората се събират заедно по площади, прегръщат се, целуват, заедно страдат и заедно плачат. О, велики времена! Докторе! Вие сте луд! Не искаме от вас просто да излекувате мама. Да излекувам мама! Значи да излекувам целия народ! Всеки се е затворил в къщичките си, при тенджерите си и запълнените си облаки. Аз революция ви давам пръцете! Знамена, страсти, история, любов! Съвкупното народно страдание ще ни направи силни, единни! И няма да се намери такова нещо! Аз съм Каут, който да ни победи! Докторе! Я се взимайте веднага хапчетата и се махайте от тука!
Не искахме това от вас, господин докторе. Дребни душици! Имайте си хапчетата, веднага ви казвам! Докато не съм ви набал на шишавата! Знаете ли как ухае печеното докторско? Къща! Той ми каже какво е вице-президент. Това е президент, който разказва вицове. Това ли е въпросният господин? Това е въпросният похитител на личните ми съкровища. Трябва да го съдите за древно и едро хулиганство. Едро хулиганство? Да, това са 7 възглавници, Марк. Да не говорим, че Тигана беше най-големия. Нима искаш да си нарека древни. Господин съдия, трябва да му лепнете най-малко 3 години обществено полезен труд. Дарине, сняг! От 6 часа сутринта до 6 часа вечерта. Хубаво това, хубаво. От 6 часа сутринта до 6 часа вечерта. Но когато няма сняг, например през лятото. Не берете грижа, господин съдия. Жена ми може да ви го произведе и предостави в неограничени количества. Да ние имаме 14 хладилника и 3 фризера, купени на старо. Време е вече да послужат за нещо и без това ги използваме само за килери. Хубаво това, хубаво. Цяла къща пълна с килери. А килерите пълни с съкровища. Как го постигате всичко това? Ето един истински ценител. Трудим се, господине, трудим се. С много труд го постигаме, с много лишения. Значи сте съгласна да произвеждате в килерите лед? Да го изсипвате пред съдийството? Да. А въпросният господин да го разбира с чук през цялата година? Да! Хубаво това, Една лещена чорбичка да ви сипе, господин съдия. Да! Една лещена чорбичка да ви сипе, господин съдия. Марк! Ти направо ме разби! Но господине, защо така се отнасяте към тази толкова мила и всеотдайна жена? Тя е някак си... даже... Хубаво това, хубаво. Не, всъщност никак не е хубаво това. Никак не е хубаво. Знаете, вие съдия ли сте или първата оплаквачка? В очите на лудите и нормалните изглеждат луди. Тази възглавница ми пречи.
Ето, видяхте ли? Ето хулиганство! Но, господине, защо си го правите самичък? Сякаш ме молите да ви осъдя за едро хулиганство. Не е хубаво това, не. Никак не е хубаво. Това съкровище, пардон, е мое и мога да си правя с него каквото си поискам. Ето, например, мога да ви целя с тези лилави чашчици. Бихте ли застанали прав до стената, ако можете да стигнете до там? Някак си, разбира се! Не! Само не с лилавите чашчици! Любимият ми сервис! Господине, не е хубаво това, не. Никак не е хубаво. Не знам кое е хубаво това, хубаво и не е хубаво това, не е хубаво. Кой полудял и кой не е. Едно обаче знам със сигурност. Вие не сте никакъв съдия, а изкуфял кретен, на чиято глава е стъпила мъркльошницата! Мъркльошницата? Какво ли казахте? О, сега вече си го изпросите. Едро хулиганство. Много важно! Марк, я дайде господин съдята 10 одяла, той струва ми се ги хареса. Хайде, взимайте всичко, господин съдя, взимайте всичко и не оставете на мира! Лъкни! Как така ще взима всичко? Не го слушайте, господин съдя! Ето хулиганство! Вие подигравате ли ми се? Хубави отдава, наистина. Но вие, вашият груб менталитет, аз се поправете. Отговорът ми е само една кратка дума. Не! Тогава съм принуден да ви осъдя за едро хулиганство. Не е хубаво това, не. Никак не е хубаво. О, напротив. Изглеждате ми много доволен от това, че ще ме осъдите. Няма нужда. Дайте ми чук. Дайте ми лед. Дайте ми съдийството. С Богом, моя любов. Като си помисля, че те обичах, чак до Франция. Каква прекрасна вечер! Звезди обсипват свода небеси. Знаете ли за какво си мечтая от малка, господин съдия? Да има на небето едно копче. И всеки път, като го натисна, отгоре да пада всичко, което си пожелая. Когато завинаги беше пролет, Имах такава мечта. да играя в живота главната роля. С други думи, да бъда звезда. Kopcze, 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 kopcze. Да направим засада! Ама да затвориш гада. Най-сетне ще им покажем истинските си Дайте ми лица. това дяло! Господин Оливие! Мечка ли ще им правиш? Какво става там? Кой е? Това ми прилича на едро хулиганство. Не е хубаво това, не. Никак не е хубаво. Бела! Ти ли си маме? Не. Бориш се с някого? Къде ви прави това дете? Ще сляза да видя какво става. Не смеят по шеги! Мама! Мамо! Мамичко! Да ме хванаха! Как така те? Кои са те? Ние сме твоята съдба. Твоят окончателен изход. Ти си наша и ние живеем чрез
Що за глупава шега, Марк? Престани най-сетне! Мама, не разбираш ли? Татко няма нищо общо с това! Ние сме вашите господари, защото вие пожелахте това. Сега ние царуваме вас и може да правим с вас каквото си поискаме. Ние сме твоите съкровища. Мама, крошницата! Сега ни сме нейни роби и тя може да ни купи и продаде! Кой е тук господаря? Ние! Кой пред нас ще отговаря? Те кому ще се покланя? Здравейте, войници! Здравей желаем, господин генерал! Обявявам ви в името на победата! Служи великата кръстница! Дойде и нашето време, войници! Време да сложим се на пощоря! Тези покрепи човешки душици ще научат какво е да бъдеш васал. Те нямат права даже копче да кажат. Нека да чуят с провал след провал. Нека на робския хляб да наваждат своя обрязал и всяки нямал. Здравейте, войници! Здравей желаем, господин генерал! Обявявам ви в името на победата! Служи на великата кръстница! Не мога да повярвам! Вещите направиха държавен преврат! Узурпираха властта! Това все пак не е истинска война с бомби и прочие! Милички, вие ли сте били? Не! Я ни пуснете! Мамо! Това не си разбрала добре! Миличките ти искат да ни убият! Глупости говориш, Бела! Мама ти даде твърде голяма власт в ръцете на вещите! Сега те имат пълното право да ни управляват! Третата световна война започва, мамо! Марк, къде сте? Татко, моля те, помогни ни! Любимите вещи на мама ни хванаха! Генерале, имаме проблем! Този тук не можем да го вържем! Да! Това наистина е проблем! Ние нямаме власт над него! Той ни мрази! Точно така! Мразя ви! Ненавиждам проклетата ви мърклешница и не я убеждавайте! Колко сте скъпоценни! Ако искам, ще си служа с вас! Ако искам, ще ви смачкам! Жалки перекики до напренчета! Съжалявам, но вие скоро ще сте напълно зависими от нас и без нас не можете! Ние ви даваме сигурност! И стигаме ви до върховете на глупавото ви общество! Правим от вас елит! Аристокрация! Ние сме вашите богове, защото осмисляме живота ви! Каква прекрасна реч! Трябва да се публикува в читанките! Глупости! Пълни дивоти! Признавам, че сте успяли да заблудите мнозина, но мен не можете! Помощ, мамо! Наистина ли вещите са по-скъпоценни за теб от мен? Милото ми дете! Какво направих? Назад! Назад! Веднага я пуснете, ви казвам! Марк! Хвърли ми чукът, с който отдета разбиваше лед! Пред съдийството! А така! Искате ли сега да ви кажа колко струвате, а? Ето толкова! Браво, мамичко! Така, Марк, така ти искам ти най-сетне се завърна. Вече нищо не може да застане между нас. Милото ми момиче. Колко много си пораснала. Аз защо не съм забелязала това?
си представя. Драматурга на тази пиеса и автора на песните, Маргарита Другава. Казвайте, някой ви е харесало и до нови срещи. Може ли за малко? Кажете. Може ли да представиш всички по именно? Аз ли да го направя? Добре, аз ще го. Този човек, който говори и не желая да ги представи по именно. Защото е скромен. Тодор Инкулов, режисьор. Иван Иванов. Това беше премиера за него. Доктора, който ще ви излекува срещу скромната сума от 250 лева, Асен Ставрев. Нескотлуката Бояна. Националното Боряна. Национално Маргарита Другава. А всичко това беше театрално студио Теди към Народно читалище Георги Раковски, район Лозенец. Thank you.